Здравейте, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. В тези празнични дни получих един много интересен имейл, който е от Антуан Ангелов, който пише: какво да правя, когато няма Формула 1? Толкова съм отчаян, че дори не ми се живее. Предполагам, че има и други почитатели на спорта, които също са в така една депресия от това, че няма новини, че нещата не се случват със същата интензивност, която има през лятото. Но какво да посъветвам, Антуан, по-скоро, че в тези дни може да се намери много време за четене на някакви много интересни истории, книги за Формула 1. Информация все пак изтича за краш-тестове, за вече началото на представянето на автомобилите. То съвсем не е чак толкова далече. През февруари месец започват тестовете. Март месец е първото състезание. Все пак хората могат да потърсят и някакви други забавления извън формулата, да си починат малко от цялата тази информация, с която ги заливаме през годината, и след това да изпитат този глад за новини, за това кой какво е направил, как ще се представи през следващата година. За мен това е много хубаво време. Естествено, желая на всички само най-доброто през 2020 година, ни прекрасни празници, които вече започнаха, и да бъдем отново заедно. Така че благодаря за имейла, ще бъдем отново заедно скоро.